Подготовката тече с пълна сила. Заредено, въдиците, всичко е на лице. Биричката, въглищата и след малко потегляме. Взел съм консерви, защото то не мога фана риба, от глад ще умрем. Завършал лятото само клетката му. Какво стана? Добре, моите така не ги няма, няма какво снимаш. Его и Пачо, его и това пащеняк. На здраве. Оксана Малина. Тук ще доведат до гаря или е за риба. Здрасти, Иво съм аз. Аз съм Ивайло. Двамата, Адаши. Да. Да, и сега ще го настаняваме. Къде са другите? Ще дойдете сега, да. Дай да ви дам един котелник. Защото има Не биричка може да да слагаме. много ясно. Трябва да това какво време стана. Тама няма да ви е горещо на вас. Ще видим то. Иван каза, че едното бунгало е с баня и туалет на това за него и ние сме Там, дето е отворена вратата третата, е банята. И там има туалет, нито се не ходи врата. туалет на къде? Забравя, бедере, да си има всичко, бе. Това е тук, това да ви обясня. Всичко се е на вас. Вилици, лъжици. Всичко. Тук е държа, който трябва да се намери. Учени, купи за салати, всички работи, чаши. Печки, хладилник, сега да дам един хладилник. 36 човека вземете един голям. Е, той е хладилник. Да. Така, друго. Летарката. Ако ще искате лета за ракети, значи си я пускате и си я ползвате. Аз няма да я пускам да я ползвам. Така, ледарката, като машината е зад вратата. Сега ще настаня, после само ще ми попълните да могат да ви чукна касовите бележки и сте патрони. Оператор как е? Добре, много добре. Много добре. Риба няма за сега. Добре, ние сме тук. Екстра. Къде са хладилниците? Как закъсняват, от купоното сега почва? Тия хората в ямко набиха женици. Троян, ако знаеш това се свърши. Преди 2 години заребих почти една пеля. Почти една пеля. Тя е почти 100% оцеляване. Разбираш ли? Хасково ги вземеш. От Хасково един язовир се казва Мандра. Между Хасково и Димитровград. Да. Лъчката. Той ще ми ги донесе края на месеца, ще дойде. Те сега оня ден заребяха. Те отиспат ли, защото са малко капризни? Като има кислород, той ми ги носи или късно вечерта и до чак 12 се заребявам, или един вечерта, или сутринта. моето Тръгва оттам. Здравейте! Айде, кое време стана хората в Ямбол набиха женици, вече са напиха? Крас съм. Звъня да се изстава, видях. Крас. Сядайте. Аз съм казах на тя, сега ще го настаня. И така. Какво правиш? Клипо или правиш? Да. Иска на Масима меня. Тос, Габо намучил само по Янта кефлите и само теки подмози. На друго место нищо не мога фана. Що се вдаш, бе? Хубаво да си кажа. Ще видим в неделя. Те две Крайният отидеш. резултат. Едната, какво викаш, едната е надуваема. Ти ще влачи тук отпред, като бай този. Бай този тук комшията, той с един голям тракер, бас тракер. Влачи тук само. И фаща. Покрай брега. Краси, значи ще му арест. На Водери, нали така, само това знам, че за него фаща, всяка вечер е тук. Той тук има къща, да свърши работа и си идва човека и си фаща. Тръгни към брега. Аз ходя тук идва да е на лаза. Тя още на туфи, на големи туфи вътре. И седи и те са и такива личинки. Тук и виждат. Има всичко, човек. Сега колко ти знае.
Додаха и ни варнали само защо. Тук хората фанаха. Аз как да фана тук като забили риби? Те фащаха тук от брига. Разбираш ли? На воблерчета. Не на воблери. На воблери фащаха. Някакви штукарски лови. Не ги знам. Не, берете на кой го виждам. Аз на по-древно. Не, аз го на 20. Първия бакшиш. От Габрово! От Габрово! Бакшиш данаха, пък другите никой не дава бакшиш. Софиянци, мофиянци, плодивчани няма, брат. Само Габрово ви дава бакшиш. Чакай да ги натъркам, че тото иш ми за последно. Няма, ние ще дойде пак. Помахай. Попински, това е готвач Попински, завършил технико по обществено хранене град Готвач Габрово. злата. Шеф злата. С 3,72 шеф злата. Мануел Нойер, готви кебабчета. С 3,72 завършил тох Габрово. Отличен. Колко? 4,75. 5,72. Отличника на випуск. Това ли правиш за педа? Колко искаш, бе? Доречен си едно ръка. Ево и рибена чорбичка. Идеална. С мирички вътре. Мозък. Ние попия. Сега сме общо до снимка тържи. Може ли да снимка тържиш? Айде, няма би. Някой гадали на здраве, че не чува. Опа, какво пиеш, бе? Рибена чорба с такова. Право на майка. Да, много е. Самия соса Аре! Айде, добри сте ми дошли. Айде! И право да чупиме наварили. Идеална. Шампайте има. Ама има един кусур. Къв? Много малко. Не е малко, има още. Не е свършила. Опа черпака. Сега. Вика, брат, сипваш ми, вика и гледа само едно такова парче, си куля кай да го върне. Обаче много отсети чесън. И ти на водата, като реши от чесън, ти си пил цяла вечер в Сабаля. Ти си много хубав. Кое е хубав? Само водата няма масло, брат. Инфлуенсъра, на здраве! Тук на инфлуенсъра да покажа на здраве. На здраве, на здраве. Това е от 6 месеца за първи път пия. Виж, На здраве. на здраве. Това са ребърца. Ребърца за бедни. Ребърцата за бедни, пилешки крилца. Ребърцата за бедни са най-хубави. Са пилешките крилца, защото нямаме възможност.
Супер. Ама имаме Браво. желание, имаме Да. желание.